Здравейте на всички! Искам да ви споделя, че благодарение на Свободен глас и на последния клип, който качихме, успяхме да направим един кмет на ГЕРБ още по-известен, да има гражданско общество, което да е готово да се бори против мафията, която се е сляла с властта, и най-важното, да покажем как община по община можем да променим България, след като изсветляваме престъпността. За тези от вас, които не сте гледали клипа, в община Чирпан Ивайло Крачолов е кмета, който на 100% си признава, имаме запис, който сме показали в разследването, има поети ангажименти, заплашва, изнудва една директорка на училище, само и само да работи с определена фирма. Тази фирма работи на други цени, на много по-високи, с ниско качество, или можем да кажем, че дори от децата крадат до такава степен. Нали? Толкова е зле в момента положението. След като излезе клипа, хората от Чирпан наистина побесняха. Просто наистина побесняха. Тия хора са бесни, искат да направят протест, искат този кмет никога повече да не влиза, да няма достъп в общински сгради, камо ли пък да е кмет, и не помолиха да направим протест. Съответно, ако ние искаме да се преборим с мафията, трябва да се дигнем, да покажем, че заставаме зад госпожа Иванова, че тази жена не е сама, че сме с нея. Така че моят апел е към вас. Ако искате да сте защитени и ако утре някой тръгне вас да ви изнудва или заплашва и искате да имате организация и хора зад гърба си, елате утре, четвъртък на 7, от 2 часа пред община Чирпан. Нека заедно да покажем, че така не бива и не може повече да продължава тая мафия да си прави каквото си иска и да се подиграва с народа. Павел Стоименов е последния пример, с който си направиха гавра. Хванахме се, дигнахме се, отидахме и показахме сила. Тия хора най-много ги е страх от народа и от нас. Така че силата е в нас, от вас зависи дали ще се преборим с мафията. В наше лице имате остриета, които са готови да се борят, но имат нужда от вашата подкрепа. Нека заедно да се преборим с мафията. Утре в 2 часа на 7 пред община Чирпан. Ще се видим там.